Витае един голям повод за Стилян Петров. Важното е, че уважението от страна на всички негови колеги, от уважението на Футболния съюз, вие също медиите. Това е един тежък случай. Вие видяхте и Димитър Димитров херо беше. Бяхме заедно треньори на пейката. Да създава така самочувствие на такива случаи. Радваме се и ще имаше и доста фенове. Може би два кръга от първенството се бяха събрали на този матч. Видяхме добри изпълнения от Дербатов, Мартин, Илиан, Наско Сираков. Все още им се играе, но вече завърших отдавна кариерата си. И кой беше по-добрия? Еми, който вкара гол. Ние вкарахме два гола повече и по-добри бяхме.